да ни учиш. Амин. Сега тук един брат пише, казва: семейство на брат ми очакват бебе и ако може да се помолим за успешно раждане, защото дявола ги притеснява, говори им, че ако се роди това бебе, ще убие голямото им дете. Значи те имат едно голямо дете, имат друго, което наскоро почина, просто почина от рак, почина скоро и сега явно се забременява жената и врагът ги се опитва да ги убеди, че това дете, което се роди, ще убие другото. За мен това говори, че има действие на духът на смърт и убийство в този дом и не знам откъде е влязал, дали е влязал чрез аборт, дали е извършено някакво убийство в рода. Просто ако има такива неща, те трябва да се покаят и да се отрекат, защото явно, че дяволът продължава да има някаква отворена врата и някакво основание да се движи в това семейство и да ги лъже. Така че ние ще се помолиме сега, но в същото време е необходимо. А това не е същото. Не е същото семейство. Това е на брат. Добре. А това беше да. Добре. Значи това става въпрос за друго, но това, което искам да ви кажа, че просто за да има такова нещо, значи има някаква отворена врата. И тази отворена врата трябва да се затвори. Трябва да има покаяние в семейството. Аз пак ви казвам, за да може да се затвори вратата, трябва да има покаяние в семейството. Това е първото. И отричане и освобождение и така ще се отмахне действието на врага. Ама чакай то... Да. Ти кажеш, че на брат ти, ама то преди на сестра ти беше. Обаче те имат общ баща, нали? И обща майка. Така че виждате успоредни действия има и трябва да ги погледнеш по-назад във времето. Значи в рода може да има такива неща, които да се прехвърлят върху тях и да действат. Това е, виждам, духа на смърт и убийство, който функционира и не знаем откъде идва. Значи някъде назад трябва да има отричане, трябва да има обръщане към Господа, трябва да има нещо, което да се случи, за да не стават такива работи. Добре, нека да се помолиме. Господи, ние те молим наистина за това семейство, да го избавиш от лъвови уста. Ето това е думата, която ми идва. Лъвови уста. Да ги избавиш от лъвови уста. Извади ги от устата на лъва, Господи. И разруши родовото проклятие в името на Исус. Разруши канала, по който се движи този дух на смърт в рода. Така че това дете да не убива, да дава живот. Защото дявол е лъжец и крадец. И в името на Исус казвам на голямото дете: ти няма да умреш, но ще живееш, за да разказваш делата на Господа. И нека този дух да не се движи в бебето в името на Исус, а родителите да се обърнат към Господа Божия и да наследи цялото семейство спасение и кръщение със Святия Дух. В името на Исус.
в името на Исус. И аз нека тук да кажа също, много, много е важно кръщението със Святия Дух. Кръщение значи изпълване. А ако не си пълен с живота, тогава има опасност да си пълен с нещо друго. А ако не си пълен с Божия Дух, тогава можеш да бъдеш пълен с някой друг дух. Изпълвайте се със Святия Дух, казва Словото. Така че трябва да търсиме изпълване със Святия Дух. И аз искам да се обърна към всички вярващи. А ако вие не сте сигурни, че сте приели кръщение в Святия Дух, тичайте към кръщението в Святия Дух. Тичайте към изпълването със Святия Дух. Не се задоволявайте с някоя доктрина, която ви каза, че всичко е наред. Без Духа на Бога нищо не е наред. Без Духа на Бога нямаш сила, духовна сила да се противопоставиш на Сатана. Затова изпълвайте се със Святия Дух, защото това е разрешение на въпроса. Както казва Словото, намира къщата празна, чиста и подредена. Чиста и подредена е много добре, но празна е много лошо. Така че никой да не бъде празен, защото ако е празен, има възможност друг да влезне. Нека Святия Дух да изпълни храма си, да завладее храма си, и тогава няма никаква опасност. Благодарим ти, Господи, за Святия Дух и нека Твоя Свят Дух да духне върху всички нас и да се изпълваме с Него. Изпълвайте се със Святия Дух. Приемете кръщение в Святия Дух. Не оставайте така. Моля ви, просто не оставайте без кръщение в Святия Дух. Ако не говориш на езици, потърси го. Потърси Господа те кръсти със Святия Дух. Защото външен признак излиза за кръщението е говорене на езици. Започваш да говориш езици, които не разбираш. Това няма никакво значение какъв е езика, но просто е важно да се изпълниш и да прелее духът. Да се изпълни с духа и да прелее чрез тебе. И да започнеш да говориш непознати езици, според както духът ти дава способност да говориш. Както в първата църква, навсякъде, те говореха на непознати езици и даже пророкуваха. Така и днеска трябва да говорим на непознати езици, както Господ го е предвидил и го е направил. Защото без Святия Дух не можем да сторим нищо. Благодариме ти, Господи, в името на Исус и ти отдаваме слава и хвала. И аз те моля сега за твоята кръв, Святи Исусе, да бъде поръсена върху всичките ми брати и сестри. Моля те също, Господи, Твоята защита да бъде около всички нас, Твоите ангели, Господи, изпълвай ни със Святия си Дух и с Твоето Слово и пази народа си, Господи. Моля те сега, до следващото ни събиране, Господи, моля те да избавиш, моля те да снабдяваш, моля те да вършиш чудеса, моля те да благославиш Твоите хора в името на Исус Христос от Назарет, да благославиш Твоите хора. Някои хора имат нужда от чудо. Някои имат нужда от финансово чудо. Призови ме в ден на напас. Аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. Имаш нужда от финансово чудо. Призови ме в ден на напас. Аз ще те избавя и ти ще ме прославиш, казва Господ. Така че призови Господа. Той ще избави и ти ще го послави.